Всяка нощ френски полицейски патрул претърсва пясъчните дюни на запад от град Кале за групи мигранти, които опитват с лодки да прекусят Ламанша на път към Великобритания. Френските власти съобщават за около 500 такива опита, като половината от тях са били извършени от иммигранти от Иран. Те се здобиват с съдове, като колективно ги купуват от онлайн магазини, в които малка гумена лодка с извън бордови двигател се продава за около 5000 евро. Понякога мигрантите крадат рибарски лодки, с които се мъчат да влязат в канала. Те унищожиха 12 лодки в Булон Сюр Мер, включително моята. Влизат в лодките, свалят арматурното табло и се опитват да запалят двигателя, като поставят отверка в стартера. Понякога успяват, понякога не. Някои биват залавени от полицията. Районът около Кале от дълго време служи като стартова площадка за чужденците, избрали Обединеното кралство, което се намира на 34 км от най-близката точка, но трябва да се пресече един от най-натоварените в света плавателни коридори. Беженския лагер Джунглата бе разрушен от френските власти през 2016 година, като в него живееха хиляди африкански и афганистански мигранти, които опитват да стигнат до британска територия, криеки се в камиони, влакове и фериботи. Но тенденцията иранци да пресичат ламанша с лодки е относително нова. Броят на иранците в Кале и около него започна да нараства в края на 2017 година, когато Сърбия отмени изискването за виза за граждани на Иран през август същата година. Сега полицейските патрули са увеличени и пропускливостта е изключително затегната. Въпреки това мигрантите продължават да опитват да стигнат незаконно в Великобритания.